на червен сега. Не, изясно. Няма да натиснеш. По средата. Да го пуснем. Да, пускате. Не желая, мамо, вече да играя с моето мече, пак да се подиграва. Внимавай, че огънят подива, да не го изгориш. Яко пише пушка, мамо, да метна аз през рамо, да отида в Балкана, живо мече да си хвана. Живо мече да си хвана! Защо? Имаше една друга още по-съдова. Колко е часът, впрочем? Имало е Мисля, че доста нявка, сега. един котарак. Имало е нявка, Не ми се ляга. Под 10 годишното да се ляга. и той бил само седи край. Минали години, котарак. Останал тази. Може ли да ще да правя с Ия? Останал без нос или без нос? Ама той останал без Защото нос. се изгасява като правя. И без крака и без нос. Ами това е издръжливо. Да, не е издръжливо толкова. Не мога да си спомня как беше. Кое е за Чело, коте, книжки, как се хващат, как се хващат малки сели мишки. Това е добре уши. На дъга издигнат, на дъга